Идвам за този жезъл. Оптимус, какво правиш? Дай ми го. Това съм аз, Кейт. Бихме се заедно. Аз се бия за моите хора. За моята планета. Кейт? Това не си ти. Дай ми жезъла, човеко. Кейт? Или ще те убия. Дай му го. Сега. Кой се осмелява да ме предизвика? Слушай, Би, това не беше Оптимус. Трябва да го намерим. Помниш ли ZB-7? Трябва да станеш като него. Ви, върни се в подводницата. А ти? Аз трябва да помогна на Би. Тръгвай. Връщаме се! Съобщете, че сме загубили оръжието! Разбрано, сър! Чухте командира! Ще го намерим. Хайде, качваме се горе! Боже! Виж това! Ще успеем! Хайде! Пази се! Идва вълна! Аз съм Немезис Прайм. А ти си нищо. Дръж се! Сменете честотата. Център! Имаме извънземен кораб! Видимост към Оптимус. Прайм! Прайм, спри! Прайм, трябва да спреш! Моля те, не дей! Погледни ме, Прайм! Какво правиш? Това е Би! Прайм! Не дей така! Прайм! Не! Не! Аз съм Бъмбълби, най-старият ти приятел. Оптимус. Бих дал живота си за теб. Бамбълби, гласът ти не съм го чувал от преди падането на Кибертрон.
Какво съм направил?